Добър ден. Търся Натка и Елена Дерменджиеви. Вие сте Елена. Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза Пламен Найденов. Той твърди, че сте били приятелки с съпругата му, която вече не е между живите. По неговите думи, преди 10 години той и съпругата му са ви дали 65 000 евро на вас и на сестра ви, за да довършите негова къща, която била изградена на груб строеж. Не, няма такова нещо. Човек е от Самоков, може да се срещнете с него. Кой човек е от Самоков? Юли, дето им строи къщата. Юли ли ви строи къщата? Какви 65 000? Вие бяхте посредника, като бяхме на... Посредник жена. Посредника, когато вашата Дигай кокалите. Ни дигайте кокалите на жена ви. Това е лъжа. На кого конкретно дадохте парите? Парите, моята събрука Леги и земя, вечна и памет, ги даде на вас. Ние заминаваме с сина. Кого визирате? Кои са тези вас? С Италия, Васил Пламенов Найденов. Моя син ще каже всичко. Но претенциите са към вас и сестра ви. Сестра ви вкъщи ли? Има я на София на работа. Защо дадохте тази голяма сума пари? Защо? Да се довърши къщата. Да, грубия строеж е направен. Те какви са? Майсторки, предприемачи, какви са? Просто предприемачи, посредници, за да направим тази къща, да се донаправи до ключ. И тя не обеща. Що се нуждаехте от тяхното посредничество? Аз и сина ми сме. Кучетата много лаят, опасявам се, че не се чуваме. Може ли да излезем отвън, да не дразним кучетата? Преди 10 години давате им голямата, огромната сума от 65 000 евро. Документ имате ли? Договор подписахте ли? Сина ми всичко знае и само сина ми знае от Италия. Моля ви, не ми излизайте с отговора, синът ми знае, защото нас ни потърси не синът ви, а вие. За тези 10 години трябваше да разберете, аджеба, има ли договор или няма. Нищо не може да разбера, тъй като... За 10 години. 10 години на вас не ви стигнаха да разберете имате ли договор. Тя съпругата ми говореше само с сина ми. Почти с мен не говореше и дружеше с госпожа Елена Дерменджиева. Парите, които ги е дала, бехме на банкета и от банкета ние ще ви помогнем. Майстори от Дупница ще докараме, които да ви донаправят къщата. Дойде пролетта някъде. Тези майстори толкова ли са дефицитни кадри, че не можахте вие лично да се свържете с тях, а трябваше да използвате посредничеството на сестри Дерменджиеви? Не можахме да намерим майстори, тъй като идвахме отпуска за 20 дена с сина ми и се връщахме обратно. През това време вие сте работили в Италия и сте се доверили на тези сестри. Така ли е? Няма такова нещо. Няма такова нещо. Не лъжи. Ето ти сега синът ти от Италия. Няма проблем. Ето го Васко, питайте го детето. В момента набирате синът на Пламен, който работи в Италия. Бихте ли го пуснали на спикърфон? Не знам, ти ще го пуснеш. Аз не ги разбирам. Господин Найденов, чувате ли ме? Здравейте. Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. Тук съм с баща ви, Пламен Найденов. И с сестра Елена Дерменджиева. Така. Има спор за 65 000 евро. Какво знаете по въпроса? Баща ви твърди, че сестри Дерменджиеви ги дължат тези пари. Не, това не е нищо верно. Такава версия няма. Не е вярно. Такава версия няма абсолютно, да. Защо баща ви е категоричен, че сестри Дерменджиеви дължат 65 000 евро? Това не е абсолютно верно. Няма нищо верно в тази история. Кажете го на баща ви. Добре. Това къде си намислил няма нищо верно. Така че да обвинявай хората, къде нямат нищо, никаква такава версия. Така, излизам аз потърпевшия лъж... За това, къде си говорихме, имаше фирма, където дойде, работи, платихме им и край. За първи път ли научихте, че сестри Дерменджиеви не дължат тези пари? Тия пари ги научих, като жена ми изтегли парите и беше умарлошина и нищо не казваше. Всичко споделя с Васко Найденов. С сина ми. Смен почти не... Какво ги направиха тези пари? Абсолютно не зная. Нито имам представа, нито имам... Не спирам да се изумявам от човешката глупост. Да, от моя страна. От моя страна, човешка глупост и човешка... Но сина ми, ако дойде ли... Добре, обяснете ми, защо нарочихте тази госпожа, че ви дължи пари? Как ни покани вашата сестра на банкета преди Коледа, 2004 година? Отидеме на банкета и вие ме...
2004 защо измисляш? Не ми обяснявай, ти ще се качиш и на 2011, ти ще се качиш и днешния ден. Благодаря ти за обидата, това нещо дължа, аз този човек ще го осъда за обида. За първи път ли го чувате? За първи път го чувам от него. Има да си връща пари в полицията, как ми щупи вратата, как движи, какви лъжи. Щупил ви вратата? Чакайте. Кога? При какви обстоятелства? Повече няма смисъл. Няма смисъл. Защо ви щупил вратата? Защото влиза и иска пари. Какви пари? Спокойно бе, майко бе. Щупихте ли вратата? Чупих вратата, когато три денонощия не бех ял. Преди да почине неговата съпруга, вие сте се виждали, били сте в добри отношения, Да, приятелки да, сте били. да, разбира Тя се. упреквала ли ви е в нещо? Нищо не ме е опреквала, тя непрекъснато се плащаше от него. Защо? Дава ли е повод? Да. Там нещата са. Той е предупреден от полицията, че няма право тук да идва до мене с това, което вие ще проверете си. Вас ли е тормозил или и съпругата си? А съпругата си? А съпругата му беше си вече отишла, Бог да я прости, а да не дигаме кога, защото е град. Докато е била жива, тормозена ли от него? Физически? За какво ви разбих вратата? За какво ви разбих вратата? Бил ли сте съпругата си? Да, термос имало от магии, шишкани и така нататък. Кой е правил магии? За тези неща много е дълъг и... Вие я биехте? Не. Еми, това са магиите, ракиите, които са ми слагали буклуци, марсоти и такива работи. И съм ги поглъщал. Чакайте. Кой ви е тровил, кой ви наливаше алкохол в устата на вас? И като се седна на стола, не на маса, на стола, се донася. Седни, заповядай, седни, хапни, пини и съм... С кого? Еми, и в тях. Компании? Да, с компании. И в тях, и в нас, и съпругата ми. Като пина 2 чаши, вече не знаех на кой свет съм. Сега как съм отказал. Това го давате на магиите? Еми, податлив съм бил на тия магии и така. Отказал Не, съм. според мен не сте податлив на магиите и на пиянството, на алкохола. Еми, пивах. Не съм алкохолик, не съм, но съм пивал. Употребявал съм алкохол. Прекалено наивно е да го обяснявате с магии, разбирате ли? Аз съм на 40 години, не на 4, иначе може би щях да ви повярвам. Нали, забравяме за магии. Както прецените вие. Аз си казвам... Добре, като е гледала на кафе и на други неща и на карти, нещо каза ли ви лошо? Еми, Навреди ли ви по някакъв начин? Абе, кривите си душицата, сложете. Ти си кривиш, Да. ти се Навредила ли ви вкарваш по някакъв начин? Кажи с какво ти навредих? Какво ти навредих, бе? Пламен, с какво ти навредих? Кажи. Навреди ми с това, колко пъти съм идвал, колко пъти съм идвал, от душа и сърце съм ти работил. Аз винаги съм те нахранила. Това какво общо има с гледането? Какво в момента ти казвам? Какво съм тумагюсал? Тури си ръката на сърцето и кажи, ти не идва ли в Ресило да видиш къщата и как ще се направи промената на тази къща. Така, онака, овака. Парите, майсторите ще ги докарам от Дупница. Също каза, че Войнче, че е майстора. Поемали ли сте ангажимент да намирате майстори? Не. Какво се занимават? Нищо. Седя си вкъщи, работя с селско-стопанска работа, елементарни неща, които стоят. Той си е проблем. Издържате се от селскостопанска работа, а не от твърдяната измама, нали? Това е никаква измама, бе. Никой не съм, идете попитайте, бе. Никой не съм измамила, бе. Той в момента човека, жив и здрав да е. Той трябва да се покае за всичките си негови грехове. Той човек не е добре. Какво за С главата добре ли сте? Добре, абсолютно съм точен. Точен, ясен и печен. Ти здрав да си. Ама не ме провокирай, а с колата с белия лебед дойде в негово време. Така наричате ладата ли, белия лебед? Тя го казва, белия лебед, влезна. Така, лека и земя на моята, да не тресем, влезнаме, огледа къщата, отвори, влезнахме вътре. Вярва си на лъжите. Добре, извади писанията на човека, които пишеше. Ето ти, бе. Ето ти, аз съм християнин човек, не към тебе. Разбрали, ма ти не можеш да говориш така, бе. Защо решихте, че госпожа Дерменджиева се занимава с магии? Така ли мисли, така преценяваш? Зададох ви конкретен въпрос. Какво конкретно лошо е направила на вас и лично и на вашето семейство? Еми, гледаше на карти, гледаше на кафета и гледаше на много неща и докъде стигнахме, не знаете. Тя не ми предложи даже и за сестра ти да се женим. Много работи, много... Леле, Боже, то човек не. Моля, Пък и световница станахте. аз станах великата сила. Великата сила. Той гонеше една женица долу, плачеше от него, он идеше и я преследваше от Сапарева баня. Тя едва се откачи милото. Вие сте женен мъж. Какво сте ходили при чужди жени? Занимавал детето ти. С коя от ти останил жена? Че телевизия, чели какво си, чели що си. Да не държим госпожата, че е боса, ще вземе да настине тук, да ми тежи на съвестта. Дори и да ви е гледала,
Тя не го е правила против вашата воля, нали така? Не е дошла вкъщи да гледа на мен, гледала е на вас. Да, идва ли сме Тогава да. някой би ли ви тук да идвате да ви гледа? Еми, като не върви наляво надясно, доме, тук оттажиме си и тя ни гледа и знае всичките ни неща. Гледа на карти, гледа на кафета и си тръгваме. И това е какво е необходимо, какво обичаме, дадем ми пари, ставаме и си заминаваме. Жена, чисто и просто жена ми даваше пари, аз лека и земя, тя ги даваше, аз не съм давал пари. И си заминавахме и нищо повече. И сега след години се сетихте, че това не е било редно, не е трябвало да го правите. Еми, за парите, които са давани, сега се сещаме, че да, точно така. Ами като съм без пари, нямам никакви. Ако може... Значи, освен тези 65 000 евро, сега искате да ви върне и парите, които вие сте давали за гледане. Материали са купувани, други трети неща, там ще се види. Ево, Дължите ли му нещо на този човек? Нищо не дължа на този човек. Неговата съпруга оплаквал ли се, че 65 000 евро са отишли незнайно къде? Тя никога. Неговият син също. Не, никога. Ето го. Знаете ли тогава, като семейна приятелка, какво се е случило с техните семейни спестявания? Нищо не знам спестяването какви са им били. Сериозно ви казвам. Кой конкретно ви направи магия? това е много труден въпрос. И не може, да се И кое е му е трудното на въпроса? Зададох ви ясен и конкретен въпрос. Кой ви направи магия? Може и във вода, може и в ръка. Аз не питам по какъв начин са ви омагьосили, а кое е лицето? Кой е магьосника? Еми, кое е? Чисто и просто, като се отиде и се хапне и се пине, нещо, което аз не знам. Кой е имал интерес и кой е извършил този ритуал по вашето омагьосване? Аз не знам. От зависли от какво е, не мога да преценя и не мога да разреша. Не ви питам за причините. Питам ви, кой е магьосника? Срещу вас ли стои? Достояние. За баща ми, когато варихме ракия, защо за 14 дена си замина баща ми? Какво се опитвате да кажете, че е убил и баща ви? Не, и баща ми си точно тази нощ е заминал. Каква е причината за смъртта на баща ви? За 14 дни, че ви баща ти как, че дойде решението на баща ти. Че постиш толкова, че правиш това, че вземеш три неща да ги отнесеш на баща ти. Госпожа Дерменджиева е съветвала вас или баща ви да пости? Тя ме е съветвала. Баща ми е в Кюстендил и тя не го... Какво общо има вашето постене с неговата смърт? И го... За прословути 500 лева. Когато заминах за Италия, му исках 500 лева. Баща ми... Какво общо има кончината на баща ви и вашето постене? Тя само може да даде отговор. Тя нека да си даде и да каже. Имате ли отговор? Нямам отговор. Това за пръв път го чувам. Но аз държа... Имате ли някакви способности? Ясновидски, магьоснически? Има, точно така. Магьосни. Да, ясновидство идва от Господа Исуса Христа. Какво е ясновидство? Дали е на сатаната или на Господ, не знае, но ви идва. Идва и затова картите ги гледате. Добре, кажете. Добре, какъв е проблем? Да, защо това не го отричам? Дадено ми е. Всекакви хора, и защо да не го кажеш? Но това, което го говориш, не е истина. Просто аз нямам такъв Като ви реч. се дава отгоре, кажете ми какво се е случило с неговите 65 000 евро. Къде отидоха? Ама отде да знам, бе, господине? Нали сте ясновидка? Как, откъде знам? Той Питам специалист. Ама защо трябва той да каже? Кажете вие. Нали сте вече специалист? Той ме обвинява. Той ме обвинява. Ясно. Приемаме, че не сте вие. Ама няма що да приемаме. Той ме обвинява. Тук Може ли тогава да хвърлите едни карти или да погледнете кристалната топка и да кажете какво се е случило с неговите пари, ако въобще ги е имало? Той си ги знае, ако ги е имал. Аз не знам дали ги е имал. Нали имате дарба? Ама дори да имам дарба, аз финансовите гледни точки не ме интересува. Интересува ме мирогледа и душевния мир на човека. Не ви ли интересува Парите истината? Не. Истината? Парите не. Истината? Парите не. Истината? Истината. Той в момента говори глупости. Мен не ме е страх да застана пред вас. Господин Найденов, виждам, че имате рана на челото, на главата. Черквата на Света Богородица се ударих, при туалетната да дръпна маркуче и се закачих, от швенисък покрива и се закачих преди 3 часа. Може ли този удар в главата да има нещо общо с небивалиците, които чувам? Не, нищо Не общо. сте си падали на главата? Не, нищо общо няма в черквата. Даже знаят, че и там хората, служителите в черквата знаят, че там се ударих. Грехът ти е голям.
Спътни си в тъмни води. Ти знаеш как ти вътрешно в себе си тормозеше собствената си къща. Как ти си децата тормозеше. Ти си знаеш какви екшени се вкарваш. Покажи на децата как писа писма до Барколони, той италианския премиер. Как ти обръщал внимание. Какво що? Пиши, бе, дай им да го прочетат. Сега пък и Берлускони намесихте. Ти го, бе. Прочитам, я и баща ви го знам, като такова лека му вземе, и баща ти го знам от 62 година и трета го зная, бе. От 62 и трета година го зная. Много добре го знае и баща. Кажете ми честно, и Берлускони ли замесихте? Да. Вече това са отделни неща. Как да са отделни, същите са. Малко са глупостите, които Берлускони са твои, че вие решихте и с вашите да го натоварите. Той е писал, той ще ми даде писмата. Нали, писал съм, умеем и писмен съм. Това е много Освен важно. много, прочетете му ги всичкото творчество, много неща ще вникнете в него, истината ще я потърсите. Пожелавам ви успех. Благодаря ви. Успешен ден. И на вас. Той в момента човека, жив и здрав да е, той трябва да се покае за всичките си негови грехове. Той човек не е добре. Какво за С главата добре ли сте? Добре, абсолютно съм точен. Точен, ясен и печен. Жив и здрав да си. Ама не ме провокирай, а с колата с белия лебед дойде в негово време. Така наричате ладата ли, белия лебед? Тя го казва, белия лебед, влезна. Така, леки земя на моята, да не тресем, влезнаме, огледа къщата, отвори, влезнахме вътре. Вярва си на лъжите. Добре, извади писанията на човека, които пишеше. Ето ти, бе. Ето ти, аз съм християнин човек, не към тебе. Разбрали, ма ти не можеш да говориш така, бе. Защо решихте, че госпожа Дерменджиева се занимава с магии? Така ли мислиш, така преценяваш? Зададох ви конкретен въпрос. Какво конкретно лошо е направила на вас и лично и на вашето семейство? Какво, гледаше на карти, гледаше на кафета и гледаше на много неща и докъде стигнахме, не знаете. Тя не ми предложи даже и за сестрата да се женим. Много работи, много... Леле Боже, то човек не. Моля, Пък и световница станахте. аз станах великата сила. Великата сила. Той гонеше една женица долу, плачеше от него, он идеше и я преследваше от Сапарева баня. Тя едва се откачи милото. Вие сте женен мъж. Какво сте ходили при чужди жени? Занимавал детето ти. С коя от Кюстендил жена? Че телевизия, че еди какво си, че еди що си. Да не държим госпожата, че е боса, ще вземе да настине тук, да ми тежи на съвестта. Дори и да ви е гледала, тя не го е правила против вашата воля, нали така? Не е дошла в къщи да гледа на мен, гледала е на вас. Тогава някой би ли ви тук да идвате да ви гледа? Като не върви наляво надясно, доме тук, оттажиме си и тя ни гледа и знае всичките ни неща. Гледа на карти, гледа на кафета и си тръгваме. И това е какво е необходимо, какво обичаме, дадем им пари, ставаме и си заминаваме. Жена, чисто и просто жена ми даваше пари, аз лека и земя, тя ги даваше, аз не съм давал пари. И си заминавахме и нищо повече. И сега след години се сетихте, че това не е било редно, не е трябвало да го правите. За парите, които са давани, сега се сещаме, че да. Точно така. Като съм без пари, нямам никакви. Ако може... Значи, освен тези 65 000 евро, сега искате да ви върне и парите, които вие сте давали за гледане. Материали са купувани, други трети неща, там ще се види. Ево. Дължите ли му нещо на този човек? Нищо не дължа на този човек. Неговата съпруга оплаквал ли се, че 65 000 евро са отишли незнайно къде? Тя никога. Неговият син също. Не, никога. Ето го. Знаете ли тогава, като семейна приятелка, какво се е случило с техните семейни спестявания? Нищо не знам спестяването, какви са им били. Влиза, иска пари. Какви пари? Спокойно бе, майко бе. Чупихте ли вратата? Чупих вратата, когато три денонощия не бех ял. Преди да почине неговата съпруга, вие сте се виждали, били сте в добри отношения, приятелки сте били. Тя упреквала ли ви е в нещо? Нищо не ме е упреквала, тя непрекъснато се плащаше от него. Защо? Дава ли е повод? Да. Там нещата са. Той е предупреден от полицията, че няма право тук да идва до мене с това, което вие ще проверете си. Вас ли е тормозил или и съпругата си? Не. А съпругата си? Съпругата му беше си вече отишла, Бог да я прости, а да не дигаме кога, защото е град. Докато е била жива, тормозена ли от него? Да. Физически? За какво ви разбих вратата? За какво ви разбих вратата? Бил ли сте съпругата си? Да, термос имало от магии, шишкани и така нататък. Кой правил магии? За тия неща много е дълъг и... Вие я биехте? Не.
Това са магиите, ракиите, които са ми слагали буклуци, марсоти и такива работи и съм ги поглъщал. Чакайте. Кой ви е тровил, кой ви наливаше алкохол в устата на вас? Като се седна на стола, не на маса, на стола, се донася. Седни, заповядай, седни, хапни, пини и съм... С кого? И в компании? Да, с компании. И в тях, и в нас, и съпругата ми. Като пина 2 чаши, вече не знаех на кой свет съм. Сега как съм отказал. Това го давате на магиите? Податлив съм бил на тия магии и така. Не, според мен не сте податлив на магиите и на пиянството, на алкохола. Пивах. Не съм алкохолик, но съм пивал. Употребявал съм алкохол. Прекалено наивно е да го обяснявате с магии, разбирате ли? Аз съм на 40 години, не на 4, иначе може би щях да ви повярвам. Нали, забравяме за магии. Както прецените вие. Аз си казвам... Добре, като е гледала на кафе и на други неща и на карти, нещо каза ли ви лошо? Навреди ли ви по някакъв начин? Кривите си душицата, служете. Ти си кривиш, ти Навредил ли ви по някакъв начин? Кажи с какво ти навредих? С какво ти навредих, бе? С какво ти навредих? Навреди ми с това колко пъти съм идвал, колко пъти съм ми викал, съм идвал, от душа и сърце съм ти работил. Аз винаги съм те нахранила. Това какво общо има с гледането? В момента ти казвам, какво съм ту магюсал. Тури си ръката на сърцето и кажи, ти не идва ли в Ресило да видиш къщата и как ще се направи промената на тази къща. Така, онака, овака. Парите, майсторите ще ги докарам от Дупница. Също каза, че Войнче, че е майстора. Поемали ли сте ангажимент да намирате майстори? Не. Какво се занимават? Нищо. Седя си вкъщи, работя с селско-стопанска работа, елементарни неща, които стоят. Той си е... Издържате се от селскостопанска работа, а не от твърдяната измама, нали? Това е никаква измама, бе, никой не съм, идете попитайте, бе, никой не съм измамила, бе. Толкова ли са дефицитни кадри, че не можахте вие лично да се свържете с тях, а трябваше да използвате посредничеството на сестри Дерменджиеви? Не можахме да намерим майстори, тъй като идвахме отпуска за 20 дена с сина ми и се връщахме обратно. През това време вие сте работили в Италия и сте се доверили на тези сестри. Така ли е? Няма такова нещо. Няма такова нещо. Не лъжи. Ето ти сега сина ти от Италия. Няма проблем. Ето го Васко, питайте го детето. В момента набирате синът на Пламен, който работи в Италия. Бихте ли го пуснали на спикърфон? Не знам, ти ще го пуснеш. Аз не ги разбирам. Господин Найденов, чувате ли ме? Здравейте. Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. Тук съм с баща ви, Пламен Найденов. И с сестра Елена Дерменджиева. Така. Има спор за 65 000 евро. Какво знаете по въпроса? Баща ви твърди, че сестри Дерменджиеви ги дължат тези пари. Не, това не е нищо верно. Такава версия няма. Не е вярно. Такава версия няма абсолютно, да. Защо баща ви е категоричен, че сестри Дерменджиеви дължат 65 000 евро? Това не е абсолютно верно. Няма нищо верно в тази история. Кажете го на баща ви. Добре. Това къде си намислил няма нищо верно. Така че да обвинявай хората, къде нямат нищо, никаква такава версия. Да зачиняваш. Така, излизам аз потърпевшия лъж... За това, къде ти говорихме, имаше фирма, където дойде, работи, платихме им и край. За първи път ли научихте, че сестри Дерменджиеви не дължат тези пари? Тия пари ги научих, като жена ми изтегли парите и беше умарлошина и нищо не казваше. Всичко споделя с Васко Найденов. С сина ми. С мен почти не... Какво ги направиха тези пари? Абсолютно не зная. Нито имам представа, нито имам... Не спирам да се изумявам от човешката глупост. Да, от моя страна. От моя страна, човешка глупост и човешка... Но сина ми, ако дойде ли... Добре, обяснете ми, защо нарочихте тази госпожа, че ви дължи пари? Как ни покани вашата сестра на банкета преди Коледа, 2004 година? Отидеме на банкета и вие ме... 2004-та, защо измисляш? Не ми обяснявай, ти ще се качиш и на 2011-та, ти ще се качиш и днешния ден. Благодаря ти за обидата, това нещо дължа, аз този човек ще го осъда за обида. За първи път ли го чувате? За първи път го чувам от него. Има да си връща пари в полицията, как ми щупи вратата, как движи, какви лъжи. Щупи ви вратата? Кога? При какви обстоятелства? Повече няма смисъл. Няма смисъл. Защо ви щупи вратата? Защото, сериозно ви казвам. Кой конкретно ви направи магия?
Това е много труден въпрос и не може, да се... И кое му е трудното на въпроса? Зададох ви ясен и конкретен въпрос. Кой ви направи магия? Може и във вода, може и в ръка. Аз не питам по какъв начин са ви омагьосили, а кое е лицето? Кой е магьосника? Кой е? Чисто и просто, като се отиде и се хапне и се пине, нещо, което аз не знам. Кой е имал интерес и кой е извършил този ритуал по вашето омагьосване? Аз не знам. От зависли от какво е, не мога да преценя и не мога да разреша. Не ви питам за причините. Питам ви, кой е магьосника? Срещу вас ли стои? Достояние. За баща ми, когато варихме ракия, защо за 14 дена си замина баща ми? Какво се опитвате да кажете, че е убил и баща ви? Не, и баща ми си точно тази нощ е заминал. Каква е причината за смъртта на баща ви? За 14 дни, че ви баща ти как, че дойде решението на баща ти. Че постиш толкова, че правиш това, че вземеш 3 неща да ги отнесеш на баща ти. Госпожа Дерменджиева е съветвала вас или баща ви да пости? Тя ме е съветвала. Баща ми е в Кюстендил и тя не го... Какво общо има вашето постене с неговата смърт? За прословути 500 лева. Когато заминах за Италия, му исках 500 лева. Баща ми... Какво общо има кончината на баща ви и вашето постене? Тя само може да даде отговор. Тя нека да си даде и да каже. Имате ли отговор? Нямам отговор. Това за пръв път го чувам. Но аз държа... Имате ли някакви способности? Ясновидски, магьоснически? Има, точно така. Магьосни. Да, ясновидство идва от Господа Исуса Христа. Какво е ясновидство? Дали е на сатаната или на Господ, не знае, но ви идва. Идва и затова картите ги гледате. Добре, кажете. Добре, какъв е проблем? Да, защо това не го отричам? Дадено ми е. Всекакви хора. И защо да не го кажеш? Но това, което го говориш, не е истина. Просто аз нямам такъв Като речник. ви се дава отгоре, кажете ми какво се е случило с неговите 65 000 евро. Къде отидоха? Ама отде да знам, бе, господине? Нали сте ясновидка? Как, откъде знам? Той Питам специалист. Ама защо трябва той да каже? Кажете вие. Нали сте вече специалист? Той ме обвинява. Той ме обвинява. Ясно. Приемаме, че не сте вие. Ама няма що да приемаме. Той ме обвинява. Тук Може ли тогава да хвърлите едни карти или да погледнете кристалната топка и да кажете какво се е случило с неговите пари, ако въобще ги е имало? Той си ги знае, ако ги е имал. Аз не знам дали ги е имал. Нали имате дарба? Ама дори да имам дарба, аз финансовите гледни точки не ме интересува. Интересува ме мирогледа и душевния мир на човека. Не ви ли интересува истината? Не. Истината? Парите не. Истината? Парите не. Истината? Истината. Той в момента говори глупости. Мен не ме е страх да застана пред вас. Господин Найденов, виждам, че имате рана на челото. Добър ден! Търся Натка и Елена Дерменджиеви. Вие сте Елена. Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза Пламен Найденов. Той твърди, че сте били приятелки с съпругата му, която вече не е между живите. По неговите думи, преди 10 години той и съпругата му са ви дали 65 000 евро на вас и на сестра ви, за да довършите негова къща, която била изградена на груб строеж. Не, няма такова нещо. Човека е от Самоков, може да се срещнете с Кой него. човек е от Самоков? Юли, дето им строи къщата. Юли ли ви строи къщата? Какви 65 000? Вие бяхте посредника, като бяхме на... Посредник жена. Посредника, когато вашата Дигай кокалите. Ни дигайте кокалите на жена ви. Това е лъжа. На кого конкретно дадохте парите? Парите, моята събрука Леги Иземя, вечна памет, ги даде на вас. Ние заминаваме с сина. Кого визирате? Кои са тези вас? С Италия, Васил Пламенов Найденов. Моя син ще каже всичко. Но претенциите са към вас и сестра ви. Сестра ви вкъщи ли? Има я на София на работа. Защо дадохте тази голяма сума пари? Защо? Това е лъжа. Да се довърши къщата. Грубия строеж е направен. Те какви са? Майсторки, предприемачи, какви са? И просто предприемачи, посредници, за да направим тази къща, да се донаправи до ключ. И тя не обеща. Що се нуждаехте от тяхното посредничество? Аз и сина ми сме. Кучетата много лаят, опасявам се, че не се чуваме. Може ли да излезем отвън, да не дразним кучетата?
преди 10 години давате им голямата, огромната сума от 65 000 евро. Съпругата ги... Документ имате ли? Договор подписахте ли? Сина ми всичко знае и само сина ми знае от Италия. Аз лично... Моля ви, не ми излизайте с отговора, синът ми знае, защото нас ни потърси не синът ви, а вие. Да, аз тук... За тези 10 години трябваше да разберете аджеба има ли договор или няма. Нищо не можа да разбера, тъй като... За 10 години. В Италия. 10 години на вас не ви стигнаха да разберете имате ли договор. Тя съпругата ми говореше само с сина ми. Почти с мен не говореше и дружеше с госпожа Елена Дерменджиева. Парите, които ги е дала, бехме на банкета и от банкета ние ще ви помогнем. Майстори от Дупница ще докараме, които да ви донаправят къщата. Дойде пролетта някъде. Тези майстори